Шансът, ако пренебрегнеш чупливите краища, косата ти да стане напълно увредена е над 80%. И това не е просто статистика, това е реалността, с която се сблъскват хиляди жени всеки ден. Сухотата, накъсването и заплитането са само началото. Ако не направиш нещо сега, щетите ти ще станат толкова сериозни, че ще отнемат месеци и дори години, за да възстановиш косата си. Но спокойно, има начин да предотвратиш това преди да е станало твърде късно. Серията BioEssence от Джомат е създадена за да защити и възстанови косата ти още от първото нанасяне с 100% натурална формула, която хидратира, укрепва и предпазва косама. Шампуанът и маската възстановяват дълбоката хидратация, докато серумът укрепва косама и предотвратява накъсването. И то без никакви химикали. Не чакай косата ти да се увреди ужасно, а вземи серията BioEssence на Джомат на сайта на Amoris и върни живота на косата си сега. Открий серията на Amoris BG